Здравейте, аз съм Алекс БГ и днес ще снимам знаете, вече от втори ден имам играта и имам последния кораб. Аз имам всички кораби, съм си ги купил. Благодарение на брат ми. Сами как на играта. Корабът, който е този кораб, много не съм го имал. Този не съм го имал. Този особено пък тази следната кораб. Забравяйте как се така ползвате. Никога не сте ги имали тези. Ще ви покажа как действам един по един. Само да ви проверя набързо заради едно нещо, което е... Аз така наричам. На първото ниво, където има само два кораба. Аз обичам да се стреля отдалеко, аз често го правя. И не баш често. Честно казано, аз бих предпочел около на 30 за това се приближавам. И я победих отдалеко. Сега ще ви покажа втория кораб. Сега ми дава на най-скъпия кораб, който имам. Той е последния. Сега които не само ти показват къде е жертвата и това са ракети. Аз обичам военни игри. Да знаете хора, скоро да знаете когато влезне Алекс БГ, кариерата ми на ютубър. Знаете, брат ми също е ютубър. Той и неговото име е Алекс БГ. Не Алекс БГ, Стойо БГ. Бъркам ги.
Моето име е Алекс БГ. Сега виждате, знаете, че аз съм всички кораби аз вчера я почнах играта много. Благодарение на как вече ги имам всички. Опа! Без да искам, ще тестваме този кораб на второ ниво. Трябваше да има ето. Знаете, ще се изненадате колко, знаете, тази игра е телефон. Чакай, аз май, че показах на миналец. Да, тази игра е телефонна и може да се играе само за телефона и поне аз така знам. Защото не съм чула тази игра да е за компютър, това би било доста смешно. Или по-скоро странно, но... Така е. Сега да потопим последния кораб. Те от второ ниво са 3. И после ще ви покажа босът на... Ще ви покажа босът при последните нива от 6-то ниво, защото този на 12-то е доста труден. По някои нива преди него успявах да го минавам от втория път. Сега... Оп! За малко пак щехме да играем с този. Сега ще ви покажа четвъртият. И да играем. Не знаете, номерът на кораба отива при номерът на ниво. Гледайте колко има миличък този кораб. Това е доста мъж. Има един изтребител. Това бяха всички кораби от това ниво. Сигурно вече съм ви казал, но майче клипчето няма да е достатъчно дълго, за да ви покажа всичките кораби. Защото моето приложение ми позволява най-много по 15 минути да снимам. Да знаете, той обеде, да знаете, че аз снимам, още не съм снимал добре, аз още не, да знаете, че аз не съм снимал още на компютъра, но да знаете, че аз снимам на компютъра. Това по-скоро, това е телефон, снимайте ми както изминалият. Знаете, че всички кораби са ми апгрейднати на Макс. Сега ще ви покажа шестият кораб. Когато събирах точно за този кораб шестият. И сега ще видите как има 3 изтребителя, един кораб,
се оправи. Так, танцуваме, бейби. Това е реплика. Да танцуваме мозък. Да, танцуваме. Аз винаги обичам своята цел. Известен факт. Сега да ви покажа седмият. И клипчето, както виждате, може да продължи най-много още 5 минути. И сега да почнем с 6-тия кораб. Той е доста дълъг. Но не е дълъг колкото последния. Това и става. Да не гледам на 7 ниво. Той има 2 котви. Значи от другата страна също има 2 котви. Ето колко е дълъг. И сега да... Имам предвид, че изтребителите убиват по-бързо те. Това е стрелено далеко, иначе като стрелено доста високо. Да, знаете, че този кораб подейства доста добре. И ето го последния кораб. Сме го... Да знаете, остават ми да ви покажа още 3 кораба, но майче няма да успея да ви покажа последния. Но чакай, не. Остават ми още 2. Ще успея. Поне така мисля. Знаете, че последният се влезна на последната нива. Том. Ще е хубав за ето, че победихме с този кораб. Сега да ви покажа последния кораб и след това на следващия клип ще ви покажа боса на последните нива. Следващия клип ще бъде сниман доста скоро, след като ми се зареди пак телефона. Сега е той на 50%, но поне ще успея да ви покажа всичките си кораби. Знам, че пътите ми може и малко да пресна на екрана, но майче трябваше да покажа. Ето последния кораб, доста е тъпо. Ето колко ракети стрелва. Ето я гледа колко много снаряди. Са 20. Са 20. Даже останаха малко снаряди след... то след 2 огъна този бос потъва, независимо от кое ниво е последното или 6. Ето го последен кораб там, убивам го и сега казвам чао, не забравяйте да се абонирате клипа. Моля ви, напишете лайк, не знам дали се пише.